Защо каниш други служители в църквата си? Е много добър въпрос. За да бъдеш популярен, за да може и те да те канят в църквата си, защото имаш нужда от по-помазани служители, защото търсиш взаимоотношения с тях, защото искаш църквата да се изгради, защото търсиш някаква помощ, защото искаш размяна на опит или защото църквата има нужда от други служители. Много е важно да си задаваме въпроса: защо каним други служители в църквите си? За да бъдем популярни? Това не е добър мотив. За съжаление, има християни служители, които канят други служители в църквата си, за да може да се разчува за тях, да се разчува за църквата им, че нещо и те правят. И по този начин такива служители търсят популярност. Това не е добър мотив. Защо каниш други служители в църквата си? За да може и те да те канят в църквата си. Това също не е добър мотив. Ако каниш служители в твоята църква, за да може и те после да те канят в тяхната църква. Това не е добър мотив. Не можем да се възползваме от църквата, за да можем по някакъв начин да издигаме популярност, имидж. Ето защо е важно да знаете защо каните други служители в църквите си. Никога не допускайте тази грешка да каните други служители в църквата си, за да може и те после да ви канят в тяхната. Това е използване или възползване от църквата, за да може да издигнеш твоето служение. Това не е добър мотив, повярвайте ми. Защо каниш други служители в църквата си? Защото имаш нужда от помазани служители? Защо каниш други служители в църквата си? Защото търсиш взаимоотношения с тях? Това е добър мотив. Ако каниш по-помазани служители от теб в църквата си, за да търсиш взаимоотношения с тях, това е много добър мотив. Понеже ако нямаме взаимоотношения с други служители, за да можем да градим заедно тялото Христово, да разширим Божието царство, в такъв случай ние просто си каним проповедници, които идват и си отиват. Много важно е, когато каним служители в църквите си, да имаме взаимоотношения с тях. Защо каниш други служители в църквата си? Защото искаш църквата да се изгради, това е също много добър мотив. Когато каните служители, запомнете, важно е да се изгради църквата, понеже това, което ти не знаеш, със сигурност той го знае. Това, което той може, може би ти не можеш. Ето защо имаме нужда един от друг, за да може тялото Христово да се изгради. Защо каниш други служители в църквата си? Задай си въпрос. Защото търсиш някаква помощ от тях? Това е много важно, да си задавате въпроса. Защо? Защо каниш други служители в църквата си? Защото църквата има нужда от това? Това също е добър мотив. Понеже виждаш слабото място на църквата, може би слабото място на твоето служение и търсиш служители, които могат да помогнат в тази сфера. Не е лошо в такъв случай да каните служители, защото това е начинът, по който тялото Христово се изгражда, запазва се и се изстрелва напред да продължава да служи на Господа. Защо каниш други служители в църквата си? Е важен въпрос. Защо е важно да каниш други служители в църквата си? Това е другият въпрос. Номер едно. Ще дадат на църквата това, което ти не можеш да им дадеш. Приятели, ние имаме нужда един от друг. Ето защо е важно да знаете защо трябва да каните служители в църквата си. И това е знак на смирение, между другото.
защото ние имаме нужда един от друг. Ето защо много е важно, когато каним служители, да изградим тялото Христово. Защо е важно да каним други служители в църквата си? Запомнете, ще разпалват нов огън, за да се събуди църквата. Ние имаме нужда от по-добри служители от нас, за да може да разпалват огъня в църквата ни, за да може църквата отново да се събуди, да се изправи и да продължи вярата си напред. Защо е важно да каним други служители в църквата си? Запомнете го това. Ще изгражда църквата. Ще изгражда църквата, приятели. Това е целта на петкратното служение. Защо е важно да каним други служители в църквата си? Ще донесат изцеление и освобождение в тялото Христово. Защото петкратното служение има различна благодат. С това имаме нужда един от друг. Също е много важно, приятели, какви служители е необходимо да каним в църквите си. Това е също много важен въпрос. Какви служители са необходими? Номер едно. Служители от петкратното служение. Това казва апостол Павел, че петкратното служение е дадено с цел да изграждат църквата, да бъде без петно и бръчка, да познават Бога и да бъдат защитени от лъжливи учения. Виждате ли, че петкратното служение носи тази благодат? Да изграждат църквата, да бъде усъвършенствана тази църква, без петно и бръчка, да познават Бога и да бъдат защитени от лъжливи учения. Ето какви служители са необходими да поканите в църквите си. Служители от петкратното служение. Запомнете едно. Никога не канете служители, които действат самостоятелно. Служители, които нямат взаимоотношения с други служители от петкратното служение, сами са, въобще не са обградени с петкратното служение. Помните ли какво каза Господ още в началото в битието? Не е добре човек да бъде сам. Когато един служител действа сам, той е уязвим да бъде заблуден и да заблуждава другите. Това е причината Бог да даде петкратното служение. Повече от един, повече от двама, повече от трима, повече от четирима. Петкратно служение. С цел да се усъвършенствува църквата, тялото Христово, без петно и бръчка, да познават Бога и да бъдат защитени от лъжливи учения. Какви служители е необходимо да каним в църквите си? Запомнете, приятели, по-помазани и по-знаещи от нас. Знаете ли, когато аз каня служители в нашите църкви, аз търся служители, които знаят повече от мен, могат повече от мен, имат повече опит от мен и аз се смирявам. И не ме е срам дори да им го кажа в лицето: момчета, имам нужда от вас. Смирявам се, искам църквите ми да бъдат защитени. Повярвайте ми, това казвам. Така че търся служители, които знаят повече от мен, могат повече от мен, за да могат да дадат това, което аз не мога да дам на църквите, които Бог ми е поставил да водим. Така че, приятели, много е важно служителите да бъдат поканени в църквите ни, които могат повече, знаят повече, имат повече опит. По-помазани и по-знаещи, аз ги наричам. Какви служители е необходимо да каним в църквите си? Запомнете, служители, които са силни в това, което правят и могат. Например, ако каните служител и да ви даде съвети как се изгражда църква, а същия служител няма такава, вие ми кажете, какви съвети ще ви даде как се изгражда църква, при положение, че той няма такава. Разбирате ли? Затова моето мнение е да търсим служители, които са силни в това, което правят. Не случайно аз каня служители в нашите църкви, които имат добър опит в това. Изграждат църкви, очите ми го виждат, продължават с вяра, продължават да бъдат верни на църквите си.
От такива служители имаме нужда. Какви служители е необходимо да каним в църквите си? Запомнете, служители, чието мотиви са чисти и ясни, защото, за съжаление, има служители, които нямат добри мотиви и нямат яснота, дори докато разговарят с вас. Има нещо, което просто няма да ви даде мир, повярвайте ми. Какви служители е необходимо да каним в църквите си? Също запомнете, служители, с които имате или искате заветно взаимоотношение. С служителите, които каните, трябва да имате заветно взаимоотношение. Всичко останало, повярвайте ми, няма да работи. Какви служители е необходимо да каним в църквите си? Служители, които ще градят. Много е важно да го запомните. Когато някой човек идва във вашата църква, изгражда ли ви? Издига ли ви вярата? Изстрелва ли ви напред? Има ли градеж? Има ли изкачане на нива? Има ли събуждане в църквата? Има ли пробуждане в църквата? Има ли съживление в определените неща, които са били преди това мъртви? Много е важно служителите, които каните, да градят тялото Христово и да разширяват Божието царство. Така че какви служители са необходими да каним в църквите си? Запомнете, служители от петкратното служение. Никога самостоятелни служители. Не е добре човек да бъде сам. Каква е опасността, когато каниш други служители в църквата си? Много е важно да каним служители в църквите си. И преди малко ви го казах, защо е важно. Но в момента ще ви говоря, каква е опасността, когато каниш други служители в църквата си. Има и опасна част. Трябва да я знаете. Номер едно. Този служител, който каниш в църквата си, той ще разпалва огън. И запомнете, той си тръгва. И ако вие като служител не поддържате същия огън, има вероятност църквата да започва да не ви харесва. Защото вие сте издигнали храната или нивото на църквата с другия служител и сега той си е тръгнал и сега църквата ще иска от вас същото помазание, същата храна, същото слово. И вие сте длъжни да поддържате същия огън. Да не кажа и повече. Би трябвало да прескочите това помазание на човека, който е донесъл във вашата църква. Но дори това е добро, да поддържате същия огън. Приятели, това е опасността. Като каните по-помазан служител от вас, църквата да се събуди, хората да се радват, да започват да виждат светлина в тунела, но този проповедник той си тръгва. И сега е топката във вашите ръце. Трябва да прескочите това помазание или най-малкото да поддържате същия огън, защото има вероятност църквата да започва да харесва другият проповедник, който сте канили. Има вероятност в бъдеще някой от църквата да ви напусне. Казвам ви просто каква е картината в реалността. Каква е опасността, когато каниш други служители в църквата си? Също запомнете. Опасността от това е да не проповядват ереси и заблуди. Ето защо е важно да търсиш информация за определения човек. Какво проповядва, в какво вярва, какво може. Ето защо е важно да разберете и да знаете човек, като среща, когато ще поканите, какво вярва, какво проповядва, какво ще носи на църквата. Никога не правете грешки на импровизация, да каните когото и да е, без да знаете какво проповядва, какво може, какво вярва. Защото един ден ще отговорим пред Господа за църквата, която Той ни даде. Много е важно, приятели.
Каква е опасността също, когато каним други служители в църквите си? Запомнете, трябва да сте сигурни, че не са наемници. Приятели, Библията ни казва, Словото ни казва, че има и добри работници, но има и наемници. Наемникът, запомнете, винаги е свързан с това какво ще получи, какво ще му дадете. Ако не получава и не му се дава, той никога няма да се появи отново на вашата сцена. Приятели, наемниците, те са свързани с това какво ще получават, а работниците, те стоят там. Дали ще получават или не, те стоят там. Ето защо Исус е казал, нивата е голяма, работници няма. Исус не е казал, нивата е голяма, проповедници няма. Той е казал, нивата е голяма, работници няма. Работникът продължава да работи за Исус, без значение какво ще получи. Но наемникът много се интересува какво ще получи. Приятели, казвам ви цялата картина каква е в реалността на християнство днес, за съжаление. Затова пазете себе си и църквите, които Бог ви е дал да водите. Приятели, ние ще отговаряме пред Господа за църквите, които Той ни е дал да водим. По начинът, по който сме се държали с църквата, по начинът, по който сме ги водили църквите, по начинът, по който сме се грижили и изобщо сме правили неща. Ние ще отговаряме. Затова внимавайте кого каните и как вършите нещата в тялото Христово. Никога не допускайте тази слабост да се възползвате от църквата. Знаете ли какво ще ви кажа? Помните ли, когато Естир минаваше своето време на подготовка преди да влезе в двореца на царя, за да може царят да я харесва. Тя минаваше своята подготовка при един скупец. И знаете ли, не беше жена, а беше мъж. Скупците бяха мъже, защото само един мъж може да знае какво харесва друг мъж в една жена. Ето защо царете не са поставили скупците да бъдат жени, а мъже. Но запомнете, скупци, какво говори това? Служителите днес в духа трябва да бъдем скупци. Да реформираме църквата, да я украсим църквата за среща с царя, с Исус, да не се възползваме от църквата, да не посегнеме на църквата като наше притежание. Тя не е наша. Така че този скупец украсяваше Естир за среща с царя, а не за себе си. Това е което аз вярвам, че служителите трябва да бъдем скупци в духа. Да украсим църквата, да се грижим за нея, за среща с Господа. Никой не допускайте възползване, да се възползвате от църквата. Аз ще каня сега еди кой си служител в моята църква, после той ще ме кани в неговата и така де-факто си подавате църквите, за да може да си издигнете служение. Това е църквата на Господа, за която Христос умря, приятели. Надявам се това да ви помогне, за да може да си изчистите мотивите. Пазете църквата и запомнете, амвона е свято място. Трябва да пуснете, така се каже, цетка, кого ще поканите и на кого ще дадете възможността да стъпи на вашия амвон, понеже амвона е трибуната, откъдето вашата църква се храни. Затова за мен амвона е свято място и когато каня някого, аз преценявам. Много ви моля, пазете себе си и пазете църквата на Господа. Надявам се това да ви благослови, надявам се това да ви помогне, за да може да знаете, като каните, как да каните, кого да каните и кого да не каните. Много е важно да каним други служители в нашите църкви, защото петкратното служение се
добавят. Петкратното служение има различна благодат. Така че това, което аз не мога, другият може. И така ние се добавяме и помагаме на тялото Христово. Ето защо е важно да каним служители от предкратното служение. Но има и служители, които просто действат самостоятелно. Те са опасни. Затова Библията още в началото говори, че Бог е казал: не е добре човек да бъде сам. Не е добре. Надявам се това да ви благослови и да ви окуражи. Благославям ви в името на Исус и нека църквата на Господа да преуспее. Бъдете благословени!